Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Рече Господ тая притча. Един човек приготви голяма вечеря и покани мнозина. И в часа за вечеря изпрати слугата си да каже на поканените: дойдете, понеже всичко е вече готово. И почнаха всички като сговорени да се извиняват. Първият му рече: купих си нива и ще трябва да отида да я видя, моля те, извини ме. Другият рече: купих си 5 трала волове и отивам да ги опитам, моля те, извини ме. Третият рече: ожених се и затова не мога да дойда. И като се върна слугата, обади това на господаря. Тогава стопанинът на къщата се разсърди и рече на слугата си: излез по-скоро по стъгдите и улиците на града и доведи тук бедните, маломощните, хромите и слепите. И рече слугата: господарю, извършено е както заповяда и още място има. И рече господарят на слугата: излез по друмища и плетища и колкото намериш, накарай ги да влязат, за да се напълни къщата ми. Защото казвам ви, никой от поканените няма да вкуси от вечерята ми, понеже мнозина са звани, а малцина избрани. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Мнозина са званите, но малцина са избрани в Царството Божие. Ето виждаме, след като Христос е извършил серия от най-различни чудеса, изцелил болни, слепи, хроми и сътнали, и дори преди да изкаже тая притча, бил на гости у един виден фарисей и точно преди това извършил в събота друго чудо, като изцелил един болен човек от красен, който дълги години страдал. Може би той е фарисей, който го поканял в дома си, бил удивен от това чудо, искал отблизо да разбере какъв е Христос, дали е пратеник от Господа или някакъв лечител просто, или самозванец. Не знае, но по-напред в Евангелието се казва, че много от поканените, които били там на тая трапеза, на тази вечеря, всеки искал да мине отпред, да може да е на първите места, за да слуша директно и да бъде свидетел на диалозите, които ставали на тая трапеза. А може би и за да опознаят Христос отблизо. Затова Христос, виждайки тая смутня, им казва преди това едни думи, които са по-важни, а именно, това е предходните стихове, именно: когато даваш обяд или вечеря, не кани приятелите си, нито братите си, нито роднините си, нито богати съседи, да не видят да поканите те някога и да получиш отплата. Забележете, каним се едни други. Но когато даваш гощавка, кани бедните, немощните, маломощните, хроми и слепи, и ще бъдеш блажен. Защото те не могат да ти се отплатят или не могат да повторят жеста, казвам другояче. И като чуе един от тия насядалите с него на трапезата, точно него му е казал: блажен е, който ще яде хляб в Царството Божие. Изключително силни думи на Спасителя. И след това решил да им изкаже и тази притча в потвърждение на своето божествено слово. Като именно тук говори въобще за домостроителството Божие и за човекът, който, по-скоро стопанинът, който решил да даде тая трапеза, е сам човеколюбивият Бог Отец. Виждаме, че той накарал своя слуга да отиде,
по пътища, по плетища, трумища, стъпи и прочее, да извика уния, които били бедни, гладни и недохранени. Виждаме неговото голямо човеколюбие, Бог да се представи в човешки образ. Това е точно така. Той е дошъл като наистина като слуга да служи на човешкия род. Синът Божий приел образа на раб и станал човек, според писанията, които като за човека казва, че е станал изпратен. Обръщаме внимание, че в писанието не е казано просто слуга, а е членувано с онзи слуга, т.е. който в истинския смисъл на думата е изпратен от Бог Отец като да приеме човешко естество и е послужил на човечеството. За него се казва, че той е Синът Божий, благогоден от Отца, но също и човек, който единствено безгрешно се е покорил на всички определени заповеди на Отец и по този начин изпълня всяка правда, както ни казва Матей в 3 глава 15 стих. Защото само той може да бъде наречен раб Божий в истинския смисъл на думата. Той е изпратен в часа за вечеря, което е именно времето, което е дохождало именно за идването на този Месия. А именно обещания Месия, в смисъл това е Христос. Първоначално виждаме в тая притча, в тая фабула, че той поканя своите близки приятели. Всеки по един или друг начин се извинява. И ако гледаме така стих по стих, е изключително добре да го разясним. Виждаме, че Христос бил пратен да каже на поканяните. Кои били обаче те? Може би са всички хора, защото Бог призовал всички за спасение, да го познаят чрез благоустройството на Неговото домостроителство за спасение на човешкия род. Виждаме, че благоустройство на видимите неща, чрез естествени закони, а може би и предимно е било за израелтяните, които били призовани чрез закона и пророците, изпратени от Бога. Не случайно може даже и да дадем посочки в писанието, примерно, че спасението за овците от дома Израиля, според Матей, дойдете всички готово, или Господ благодести на всички, приближи се Царство Небесно и това дори само Йоан го е казал, преди кръщението Господне. И то също е вътре във вас, то е спасението. И виждаме тук в тази приказка по-скоро, че всички започвали поканени да се извиняват, сякаш по някакъв начин се наговорили от други. Това са именно всички юдейски началници, които отказали да признаят Исус за цар. И затова не се удостови с неговата вечеря. Кой от любов към богатство и материални неща, кой от любов към удоволствие. Виждаме, че купилите земя и волове са привързани към земята, към богатството. А в ролята на оженилът се, това е сластолюбив човек. Ако искаме в образа на човек купил земя, може също да разбираме и който мъдрува по-плътски или поземно и затова не приема тайнство на спасението. Защото в духовен смисъл нивата е целият видим свят. Изобщо природата, която Бог е сътворил. И който се обръща само към природата, не може да приеме духовното и свръхестественото. И така, може би е загледан в земята и в материалното и не гледа нагоре към небето, за да приеме духовното. Тоест, наблюдавайки само законите на природата, фарисея не приел, че девата може да роди Бог безседено, понеже това превишава смисъла на естествените закони в природата. Тоест, не може да има свръхестествено зачатие според тяхното мислене, може би. Пък и всички, които се хвалили с външна мъдрост заради земното, те били привързани към природата и не признавали Исус под никаква форма, който обновил със идването си природата и човешкия смисъл на този свет. Тук е интересен момент да говори за онзи, който купил 5 лава волове и отишъл да ги опита. Това в духовен смисъл означава 5 чувства, 5 сетива на човек. А именно, ние като нормално
рационално мислещи хора, първо искам да се доверим на своите сетива. Най-напред да чуем, след това да видим, след това да помиришем, след това да пипнем и да вкусим. Докато тук премъдрия казва, как може да стане мъдроня, който борави с орал, т.е. с своите чувства. Значи той е прилепен към удоволствията, към плътта. Ето, именно даже специално за този, който отишъл в съложение, виждаме, че той привлече от плътта. И трябва да го разбираме наистина буквално. И тук по-нататък в фабулата се казва, като се върнал слугата, казал на господаря си, той му разпоредил вече да се обърне към бедните и гладните. Смисълът е този. Юдейските началници били отхвърлени, защото никой от тях, може би единствено Никодим и Йосиф Ариматейски, не е повярвал в Христос. Дори те самите се хваляли с злобата си, това, че знаели писанията и че са ръководници и началници на народа, но сами по себе си те са били неверници. Защото всичко е било само показно пред народа. Но пълни са били с злоба, пълни са с плътски ум, с завист, с користолюбие, с сребролюбие най-вече и всякакви злобни и други емоции, които те потискали, но пред народа са показвали, че те са праведни. Може би, ако отворим една скоба, си спомните момента, когато една прелюбодейка била хваната в грях и искали да я убият с камъни. Тогава именно тия началниците народни, те държали камъните и подстрекавали нейния съпруг да хвърли първия камък. Тогава, ако се спомняте в Евангелието, Христос пишел долу на пясъка на земята нещо. Но той го е писал в огледален образ, за да може точно обвинителите да видят своите грехове. А те са били толкова тежки, че те са били по принцип подложени според Моисея закон, именно на убийство с камъни. Затова те оставили камъните, съответно. Сега виждаме, че Христос с тази притча показва, че трябва незаконниците, книжниците, безумели, отпаднали от Божията благодат, както е казал пророк Иеремия, а простодушните юдеи и всички, които се уподобяват на хроми, слепи, маломощни, както каза апостол Павел, вашето долен род на този свят е блажено, именно те заслужават да бъдат на трапезата Господня. Защото народът се удоволява на благодатните думи на Христос, излизащи от неговата уста, според същия той евангелист. И се радвали на неговото учение. Но след като влезнали израелтяните, ние, които били избрани, определени от Бога за негова слава, като Петър, заведелите синове и много други апостоли повярвали, Божията благодат обаче вече се излява и върху езичниците. Защо? Защото за Бог всички са равни. Това, че те не са вярвали в Него, не означава, че не са Божии чеда и Бог е трябвало да се погрижи за тия хора. Защо под доведените от друмища и плетища може да разбираме именно точно езичниците или тия, които вършили небогоугодни практики. Първо, израелтяните или юдеите били вътре в града, т.е. оградени от Божия закон, които приели законоположението и наследили градския начин на живот, т.е. вътре оградени от Моисея закон. А езичниците, които били чужди на заветите, отстранени от Христовото законоположение, не мога да кажем, че били в духовен аспект съграждани на светите, както каза апостол Павел в две свои послания. Живели не просто на пътя, на много друмища, много пътища, на беззаконието, невежеството. А плетищата са именно греховете, защото грехът е голям плет и стена, която ни отделя от Бога и от нашето спасение, според свети пророк Исаия. Думата постъпите намеква и за скотоподобния, разделен на много мнение живот на езичниците. А по улиците посочва и греховния начин на живота.
Не просто заповядва да се повикат тия, които са под румищи и градища, но да се заставят, макар вярата да е дело на свободната воля на всеки. Затова казва, накарай ги, за да познаем, че вярата на езичниците, които са намирали в дълбоко неведение, това е знамение за голямата Божия сила. Защото го проповядването нямаше много сила и истината на учението не беше толкова голяма. Как хора, служащи на идоли, извършващи срамни дела, биха да се могли да се убедят отведнъж да познаят истинския Бог и да живеят духовен живот. И за да посочи Христос колко чудно било това обръщане, нарича го като принуждение. Както друг би казал, езичниците не желая да оставят своите идоли и чувствени животи наслади, но с истината на проповедта и благата вест на Христос, те били принудени да ги оставят. Или казано иначе, силата и чудесата били голям подтик да се обърнат езичниците към вярата в Христос. Тая вечера се приготвя ежедневно и ние сме каяни в царство, което Бог е приготвил на хората още преди създанието на света, както ни казва Матей 25 глава, 34 стих. Но не се удостояваме с него едни заради любопитството на мъдростта, други заради любовта към вещественото и материалната блага, трети поради любовта си към плътта и съчувствените наслади. И Божието човеколюбие дарува царство на грешниците, които са слепи, дори че имат разумни очи. Не разбират какво е Божия воля, или пък ако разбират, са хроми и безсилни духовно да изпълнят. Или са бедни, понеже се лишили от небесната слава, или са мало мощни, защото не се явяват в себе си в духовен и непорочен живот. Към тия именно грешни хора, лутащи се по широките и пространни пътища и друмища на греха, Небесният Отец праща покана за вечеря именно своя възлюблен син, който стана раб по път, дошъл да призове неправедници, а грешници към покаяние и обилно ги гощава със своята благодат. А не уния, които са разумни, богати, знаещи закона и угаждащи си на душата и плътта. На мнозина той изпраща болести и беди, като чрез това по-известните само него са били. Неволно ги кара да се откажат от живота си, който не е праведен, и ги довежда на своята вечеря, превръщайки бедствията им именно в подбуда те да се обърнат в правилната посока, а именно духовната. Има много примери и в Евангелието за това. По-прост смисъл в тая притча ни учи, че по-добре да даваме на бедните и немощните, отколкото на ситите и богатите. Христос не веднъж е казал, че милост иска, не жертва. Значи ако си мислим ние, че поканим богати хора на нашия празник, то ние правим добро. Не, ето, виждаме в тая притча, че нищо, просто си връщаме жестовете едни на други. Ние каним, те не канят и така. А бедните, гладните и ти, които имат нужда, никой не ги храни. Така, научаваме се в тая притча именно, че трябва да бъдем усърдни и щедри в посрещането на тия нашите малки или по-малки брати. Че трябва да убеждаваме да споделят благата ни, дори въпреки тяхното желание или желание. Тук има силно отношение към учителите или проповедниците, да наставляват учениците си, духовните свои рожби, на нужното дори тогава, когато те не желаят това. Защо? Защото най-важно е нашето спасение. И затова се връща на думите, които завършват тая притча. Че малцина са избраните, мнозина са звани, т.е. много хора може да се покаят на Господа. Но в нея се нуждават само тия, които имат чисто сърце, чиста воля и най-вече желание за спасение, да се огостят с тази небесна трапеза, която Бог. Всяка една литургия, във всяки един голям празник ни предлага. Бог вика всеки един от нас да се удостои и да бъде огощен с неговата трапеза, именно, която са има на светите тайни. Единение с него и съответно призива, съчетавайки се ние с Христос,
ставаме не само напълно негови чеда, в духовен смисъл, и спасител, разбира се, но и негови приятели, както казва Свети Иван. Нека Бог да ни дава мъдрост, да ни дава търпение, разбиране, да може наистина, приемайки благодатните дарове на Светия Дух, които се изливат обилно на духовната трапеза Светата Евхаристия и Светата Литургия, да ни помогнат наистина да бъдем и ние от тия избраните, а не званите. Амин.